Да, здравейте. Здравейте. Днес аз ще ви покажа как да ползвате камера и как да снимате видео като мен. За начало ще трябва да купите камерата ми наобратно. Ето такава камерка. Ето такава камерка. Ето тук е текстът. Трябва да си я купите. После да, да сложите ето твато. За незарядното, но знаете за какво говоря. Трябва да я плъгнете в компютъра си и след това трябва да имате ето това приложение. Но като го цъкнете, би трябвало да дойде, би трябвало самото приложение да дойде като сложите камерата, ще ви излезе ето тази камера. Но се чудите как да я направите като моята. Чакайте само да включа моята. Трябва да отидете в какъвто и браузър да ползвате, няма значение, и да търсите ето това, Screen Rec. И ето това ще е първият сайт. Изтеглете го и ето тук някъде ще ви се появи. Сложете си го на десктопът, независимо къде е на десктопа. И после вече можете да затворите Chrome. Сложете го някъде на десктопа, аз си го слагам и така да ми е подреден. Ще цъкаме GTA, хора, ще цъкаме GTA 5. И после трябва, там да изпълните всички Просто цъкате Next, Install, чакате Next, Install и би трябвало да ви се появи ето такова приложение. След това цъкнете два пъти на приложението. Ето така седно. Ма не така. Така. Ето така. Ама два пъти. И ми дайте минутка. Много по-добре. Малко да затъмним ето. Аз се чудих. След това, като го кликнете два пъти, би трябвало да ви се появи такова, но без заснемане. Отивате в настройките, за да си настроите абсолютно всичко, което искате. Камерата я включвате, изключвате, микрофона включвате, исках да кажа изключвате, и системните звуци, които идват от компютъра, изключване, включване. Тези звуци би трябвало да ви трябват. Препоръчвам да се включи. Можете спокойно да се цъкнете тук, за да излезете. И ето тук, да почнете рекординг. Ето това ви е скриншот, т.е. да направите екранна снимка. Ето тук спирам камера. Включвам камера. Спирам системни звуци. Включвам системни звуци. И това е микрофона, ама няма да го спирам. Ето тук до настройките цъкате, за да си видите
цялата галерия, абсолютно всичко, което сте направили и заснели. И ето това е моят туториал как да ползвате тези неща. Надявам се да съм ви помогнал. Ако е така и искате още подобни видеа, не забравяйте да се абонирате за канала с камбанката, за да не пропускате известия, да лайкнете видеото и да цъкнете да го споделите. Да споделите видео или канал с другите хора. Сега гледайте едно от тези две видеа и се абонирайте за канала ми на кръгчето. И ето тук спира видеото, което аз ще направя сега.